Защо не започват след като народа се е събрал? Един свещеник си позволил да му напомни, че не са дошли известни чорбаджии. Иларион Макариополски така скастрил попа, че последния до края на дните си спомнял думите на владиката. Ако ти си поп, аз пък владика, ей на този народ служим, а не на някакви си чорбаджии. Като заговорихме за църковни служби, може би най-впечатляващи са те в храма Успение Богородично. Храмът е дело на майстор Михо от махала Болерци, близо до Елена. Цялата солидна постройка, както и художественото изпълнение на детайла е огледало не само на повишеното самочувствие на гражданите, но и на голямото майсторство на строителя. Този майстор е съвременник на Кольо Фичето и според някой не му отстъпва по въображение и мащабност на строителството. И наистина, когато пристъпите прага на храма, добивате чувството, че попадате в друго измерение. Попадате на място, където цари космическо спокойствие и светлина. Всичко е красота, хармония и музика. И най-хубавото е, че точно в този момент ще видите и себе си като част от тази космическа хармония. Отделна постройка от храма е кулата на камбанарията. Тя е изградена през 1912 година. Да се качите горе по тясното дървено стълбище наистина е голямо приключение, но за сметка на това гледката е вълшебна. През 1877 година, при опожаряването на града, турците превърнали храма в склад за жито и когато напуснали града, го запалили. Скъпоценна реликва от църквата е рисуваната от Станислав Доспевски икона на светите равноапостоли Кирил и Методий през 1866 година. Иконата престоява в храма 15 години. В момента се съхранява в дъскаоливницата. Кулата на градския часовник в Елена е паметник на културата с национално значение. Строена е нависоко, за да се вижда и чува от всяка част на града. В исторически сведения се разбира, че сахата се е изградил през 1812 година. А чанът, т.е. камбаната, е окачен на Еньов ден. Еньов ден означава 24 юни.
Самият часовников механизъм и камбаната са купени от Фейзи Ага, търновски земевладелец, захаир, както се казвало тогава. Камбаната е изливана в Габрово, за което свидетелства надписът върху нея. На времето пътешествениците пътували с коне и не бързали за никъде. Но то всъщност тази скорост за къде да бързат? Тогава нямало магистрали, а имало черни пътища. Нямало пътна полиция, а имало обикновени разбойници по пътищата. Нямало и мотели, а имало ханове. Точно за това става дума сега. Камбуровия хан е построен около средата на 19 век и носи името на своя собственик Стоян Камбура, участник в няколко въстания, член на Еленския революционен комитет. Архитектурата на Камбуровия хан е изразителна, проста и лаконична. Пример за балканската възрожденска къща. Архитектурата съответства и на предназначението й. Хан от епохата на Възраждането с загатнати функции на обществена сграда. Интересното е, че ханът преди се намирал в село Йовковци, но поради изграждането на язовир Йовковци той е демонтиран и преместен в Елена. Всъщност, Камбуровия хан, църквата и дъскалоливницата образуват един архитектурно-исторически комплекс. Днес в хана е подредена етнографска експозиция, показващи материалния бит и култура на населението на Еленския край в края на 19 и началото на 20 век. Здравейте, да. А може ли мен да ме научите нещо? Може. Това ще ме научите да направя, да. Нещо по-лесничко сега, не нещо. По-лесничко значи по-малка форма, например чашка. Чашка. Първото, най-важното нещо е да се центрова глината много точно в средата. След това се пробива. И след като пробия, почвам с лявата ми ръка е вътре, дясната е отвънка. И изтарявам стените и ги издигам нагоре. Целта е да стане един цилиндър с еднакво дебели стени отдолу догоре. Когато формата стане по-широка и по-висока, намаляме малко оборотите. Понеже ще е вазичка, разширявам долната част, като с лявата ръка отвътре притискам глината навънка, а с дясната само подпирам отвън. Съвсем леко, нежно дори. Сега с тази цикла ще загладя отвънка формата, за да си я да предам такава, каквато я искам. Отрязваме с тази телчица. И внимателно я вземам с две ръце, защото тя все още е доста мекичка. Супер. И сега вече мой ред.